Ти символ си наш, намека и жертва, мъченик свидетел и заступник наш, пастир благ верен на Христово стадо, с кръвта уроси, родина ни свята. Пастир благ верен на Христово стадо, с кръвта уроси, родина ни свята. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Слава на Отца и на Сина и на Светия Дух. Както беше в началото, сега и всякога и във веки веков. Амин. Брати и сестри, приятели, нашата вяра ни учи, че Бог ръководи историята ни. И специално в живота на светците можем да намерим делото на Божието провидение. Размишлявайки върху живота на Евгений, искаме днес да намерим и да съзерцаваме Божията любов, ръководила го. Да се помолим заедно и да повторим: Господи, научи ни да се молим. Господи, научи ни да се молим. Както се молеше Ти в своя човешки живот. Господи, научи ни да се молим. Както се молеше Ти през нощта на планината. Господи, научи ни да се молим. Както се молеше Ти преди да извършиш чудесата. Господи, научи ни да се молим. Както се молеше Ти преди да избираш апостолите. Господи, научи ни да се молим. Както се молеше Ти в Гетсеманската градина. Господи, научи ни да се молим. Когато сме в отчаяние и в изкушение. Господи, научи ни да се молим. Когато сме уморени и мързеливи. Господи, научи ни да се молим. Когато ни е трудно да простим. Господи, научи ни да се молим. Когато се чувстваме сами. Господи, научи ни да се молим. Когато сме болни и страдащи. Господи, научи ни да се молим. Когато забравяме за Твоето присъствие. Господи, научи ни да се молим. Дай ни, Господи, да бъдем винаги до Тебе, за да стане нашият живот молитва и свидетелство. Искаме го чрез ходатайството на блажения Евгений, Ти, който живееш и царуваш в вековете на вековете. Амин. Ще се молим сега с тази молитва към пресветата Дева Мария, отнесена в небето, написана от блажен Евгений Босилков през 1950 година. О непорочна Дево, Майко Божия и Майко наша, ние вярваме с всичкия жар на вярата си, че Ти си отнесена славно с тялото и душата в небето и там си провъзгласена за царица от всички ангели и светци. И ние се присъединяваме към тях, за да възхвалим и прославим Бога, който Те въздигна над всички свои твари, и да Ти поднесем нашата пламенна обич и предано. Първата тайна – детството на Евгений Босилков. Роден в село Белене на 16 ноември 1900, е кръщаван с името Винченци. На 9 години получава таинството кризмание. Живееше в едно религиозно семейство,
където получава любовта към Бога и към ближния. Много често посещава църквата, участва на литургия, слугува и расте в вярата и в молитвата. А вие, деца, растете ли в вярата, молитвата и в любовта? А вие, родители, възпитавате ли на това? Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както е на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, Както беше в началото, сега и всякога и във веки веков. Амин. О Исусе, опрости ни греховете, предпази ни от вечния огън. Въведи всички души в небето, особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. За всички починали, специално за всичките невинни жертви на тоталитарните режими. Вечен покой, дай им, Господи, и вечната светлина да ги озари, нека да почива в мир. Амин. Молитва към Пресветата Дева Мария, отнесена в небето. О непорочна Дево, Майко Божия и Майко наша, ние знаем, че Твоят поглед
който майчински милваше смирения и страдащ в човешкото тяло Исус тук на земята, сега се наслаждава в небето, като гледа прославено същото това тяло на Христа. И че радостта да съзърцаваш лице с лице обожаемата Троица, изпълва с радост и умиление сърцето ти. И ние, окаяни грешници, чието тяло от полета на душата ни, молим Те да пречистиш чувствата ни, за да се научим още тук на земята да вкусваме Бога, само Бога, в красотата на творенията Му. Милостива, бди сега над нас, всекога на Бога се моли за нас, всекога на Бога се моли на нас. Втора тайна – откриване на званието. На 11 години постъпва в семинарията на пасионистите в село Ореш и от тук в Русе. Продължава обучението си в Белгия и в Холандия. Става пасионист, после свещеник. Всеки от нас е призован от Бога за някаква мисия. В нашия живот има ли дни и моменти, през които да размишляваме за нашето звание? Било венчавка, било свещенство, било монашески живот? Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена между жените, благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените
и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и на Сина и на Светия Дух, Както беше в началото, сега и всякога, во веки веков. Амин. О Исусе, опрости ни греховете, предпази ни от вечния огън, въведи всички души в небето, особено нези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. За всички починали, специално за невинните жертви на тоталитарните режими, на световните войни и на насилието. Вечен покой дай им, Господи, и вечната светлина да ги озари. Нека да почива в мир. Амин. Молитва към пресветата Дева Мария, отнесена в небето. О непорочна Дево, Майко Божа и Майко наша, ние сме уверени, че Ти ще погледнеш състрадателно нашата нищета и тързания, нашите борби и слабости, и ще се усмихнеш на радостите и победите ни. Ние сме уверени, че Ти ще чуеш Исус да казва на всеки един от нас, както на своя възлюбен ученик: ето Твоя син. Милостива, висшата нам, всекога Бога, се моли за нас, всекога на Бога, се моли за нас. Трета тайна. Евгений Босилков е норийски свещеник. Назначен за енорист в село Бардарски град, чувства енорията както своето семейство. Приближава до себе си всички, малки и големи. Прави много дейности и показва, че църквата се строи с участието на всички и всеки има място в нея. Знаем ли, че имаме и ние място в нашата църква? Чувстваме ли енорията като наше семейство? Как можем да я направим наше семейство? Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко
моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на Смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и на Сина и на Светия Дух, както вече в началото, сега и всякога и во веки веков. Амин. О Исусе, опрости ни греховете, предпази ни от вечния огън, въведи всички души в небето, особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. За всички починали, специално за невинните жертви на тоталитарните режими, на режимите по света, жертвите на насилие и на войните. Вечен покой дай им, Господи, и вечната светлина да ги озари, нека да почиват в мир. Амин. Молитва към Пресветата Дева Мария, отнесена в небето. О непорочна Дево, Майко Божа и Майко наша, ние, които Те призоваваме като наша майка, Те избираме днес, както апостол Иван, за водителка и помощница през земния ни живот. Ние сме напълно уверени, че Ти, която си проливала обилни сълзи върху напоената с Исусова кръв в земята, ще погледнеш пак към нея, която толкова пъти вече е ставала жертва на опустошителни войни. Милостива, висока над нас, всекога на Бога се моли за нас, всекога на Бога се моли за нас. Четвърта тайна е Генибос Силков, назначен за апостолически администратор и след това епископ за Никополската епархия. През 1947 е назначен като епископ. През това време пише пастирски послания и провежда мисия за народа, за да растат хората в вярата и в любовта към Бог и църквата.
Изпитваме ли и ние тази любов към Бог и църквата? Как го правим, за да покажем нашата любов? Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господи с Тебе, благословена си Ти между жените, благословен е плодът на Твоята утрова Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, Както беше в началото, сега и всякога и във веки веков. Амин. О Исусе, опрости ни греховете, предпази ни от вечния огън, въведи всички души в небето, особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Вечен покой дай им, Господи, и вечната светлина да ги озари, нека да почиват в мир. Амин. За всички починали, специално за невинните жертви на тоталитарните режими, много от тях непознати, много от тях изчезнали, Бог да ги пази всички в сърцето си. Вечен покой дай им, Господи, и вечната светлина да ги озари, нека да почиват в мир. Амин. Молитва към пресветата Дева Мария, отнесена в небето. И ние, непорочна Дево, Майко Божия и Майко наша, поставени в мрака на тази тъжна долина, очакваме от Тебе просветление, благословение и утеха
нашите житейски неволи. Защита за църквата и за скъпата ни родина. Най-после ние вярваме, че в небето, където царуваш, облечена в сленце и увенчана със звезди, ти си след Исус, радост и щастие за всички ангели и светци. Милостива, бди сега над нас, всекога на Бога, се моли за нас, всекога на Бога, се моли за нас. Пета тайна е Генибосилко, мъченик, свидетел на Възкресението. През 1952 година е арестуван и осъден на смърт. На 11 ноември за своята вярност към Исус и църквата е разстрелян заедно с свещениците Павел, Камен и Йосафат. Следите от нашата кръв ще показват пътя към прекрасното бъдеще. И независимо, че няма да го доживеем, другите ще пожънат това, което ние посяхме с усилия. Там, където има несправедливост, на лице Божието всемогъщество. А ние прекрасното бъдеще ли сме? Какво бъдеще искаме ние за нашата църква? И как ще го построим? Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, О, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майка Божия, моли се за нас грешници,
сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мариjo, Gospod je s tebe, blagoslovena si ti među ženите i blagosloven je plodът на твоята утроба, Исус. Света Мариjo, Майка Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Radvaj se, blagodatna Marijo, Gospod je s tebe, blagoslovena si ti među ženite i blagosloven je plodът на твоята утроба, Исус. Света Мариjo, Майка Божия, моли се и за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Slava na Otca i na Sina i na Svetija Duh, Както беше в началото, сега и всякога и във веки веков. Амин. О Исусе, опрости ни греховете, предпази ни от вечния огън, въведи всички души в небето, особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. За всички починали, специално за невинните жертви на тоталитарните режими, вечен покой, дай им Господи, и вечната светлина да ги озари, нека да почива в мир. Амин. Молитва към Пресветата Дева Мария, отнесена в небето. И ние, непорочно Дево, Майко Божия и Майко наша, пътници на тази земя, покрепени от вярата в бъдещето ни възкресение, отправяме погледа си към Тебе, наш живот, наша радост, наша надежда. Привлечи ни всички към Тебе със своя приятен глас, за да ни покажеш след нашето изгнание Исус, благословения плод на Твоята утроба. О блага, о милостива, о сладка Дево Мариjo. Амин. Господ да бъде с вас. И със своя дух. Чрез застъпничеството на блажените мъченици Евгений, Павел, Камен и Йосафат, да ви благослови всемогъщия Бог, Отец, Син и Свети Дух. Амин. Идете си с мир. Благодарим на Бога. Си пламъка на любовта, дари ни Твоя жар на сърцето, спомни си, дай ни знак от небето, сърцето, спомни си, дай ми знак от небето. Нека вечер на всички. Благодаря за вашето участие в тази молитва. Ще се видим отново утре вечер, 7 часа, тук в интернет пространство. Утре да обожаваме заедно Светото причастие, заедно с Евгений Босилков и нашите мъченици. Лека вечер и приятна вечеря на всички.